В този комплект ще намериш 5 книжки, които ще ти разкажат за света. Поредицата Моите първи книжки за света ще ти помогне да опознаеш рода си, природата, храната, светът като цяло и повече за растенията и животните. Сега ще ти покажа какво имаш в тази цветна папчица. Имаш 5 книжки и те са прекрасно иллюстрирани. Ще ти покажа книжката, в която е специално за теб и за това, какво ти се случва. За твоето семейство, за приятелите ти, за това, какво можеш да направиш и какво усещаш. Нека да разгърнем и другата книжка за необятния свят на моретата и океаните коралови рифове и джунгли. Колко красиво, нали? Има толкова ценна и важна информация за околната среда. С петте книжки от поредицата Моите първи книги ще израснеш и ще разбереш много за света и за самия себе си.